Не търся никакви облаги, аз просто искам да има някакво правосъдие срещу тези хора, които ми навредиха много. След като дадах интервю пред вас, имам притеснение от хората от тази престъпна група, които продължават да заплашват мои близки, децата ми и така нататък. Конкретно кого визирате? Кой кого заплашва? Един от хората, с които аз съм имал по-дълги контакти, Галин Захариев се казва, Манчо Ковачев и Ари. Те са в основата на тези заплахи всъщност. Упражняват натиск, правят се на издирвачи и така нататък, заплашват децата ми. Знам, че възможности им като рекетьори и така нататък са страшни хора. Психиката им е разглобена. Те са алкохолици, наркомани. По какъв начин заплашват вашите деца? С какво ги заплашва? Миналите няколко дни, седмица да речем, са ходили 3 души с някаква врачанска кола в селото, където живеят децата ми. Са питали, къде съм, кога съм идвал за последното. Аз там не ходя по простата причина, че се страхувам за тяхното здраве. Те са ученици в такава възраст, че могат да бъдат манипулирани. Аз съм без всякакви средства, без всякаква закрила. Има хора, които ми помагат на добра воля. Има запитвания защо така постъпи, как постъпи, тези хората и те ще търсят и така нататък. Ето от това се страхувам. Да разбирам, че мислите, че в тази престъпна група дейно участие вземат и действащи служители на реда. Да, това го мисля и е така. Убеден съм, че е така. И ми казаха, че няма страшно. Ние толкова години работим с хора, които ни дават информация. Ако стане нещо, ще платим и има на кого. Това са хора от полицията и от РБО. За чадъра определено мога да кажа, че има така. Този човек, който го даваха по телевизията, дето се оплаква, че бил обвинен неправомерно и така нататък с Манчо, с циганина и с брат му, този човек, според техните думи, той е работил 10 или 15 години заедно с тях. Кой човек? Как се казва той? Този полицай, който даваха по телевизията, аз не мога да си спомня сега в момента точно името, но Този полицай, за който говорихте, Цецо Благоев ли? За същия, който даде интервю и пред Нова телевизия. И каква е връзката там? Връзката е, че той е работил с манчовци, там крадците, които са този Диан и другите. Просто ги е пазил, когато е бил полицай. Той, доколкото знам, е уволнен. Искаше да си върне мястото и заради това направиха тези неща. Той интервю, зато и го даде той пред Нова телевизия. За да го върнат на работа, доколкото знам аз. Мисля, че има някакъв напредък. Има досъдебно производство. Срещнал съм се с представители на такива отговорни организации, но е въпрос на време. От тяхна страна ме обясниха това. Поисках да бъда, примерно, защитен свидетел. Разследващия полицай, който води това разследване, ми разясни всички права и задължения като свидетел по това дело. На базата на вашето интервю и моите изказвания и моите доказателства с документи и факти им дадоха повод да задвижат, може би, нещата. Аз благодаря ви за тези интервюта, за тези неща, които ми помагате всъщност. Не търся никакви облаги, аз просто искам да има някакво невъзмездие, а правосъдие срещу тези хора, които ми навредиха много. Някои в тези отговорни институции обяснили ви защо са се забавили толкова много и защо са изчакали появата на вашето интервю, за да се задействат? Обясненията са, че за да се образува досъдебно производство, трябва да има на лице свидетели, факти, доказателства и така нататък. Аз съм дал достатъчно факти, които могат много лесно да се проверят. Ако не беше показано това интервю с мене по Бипол, мисля, че може би щяха да си протакат още повече нещата.
Значи търсеха се и други хора, освен мене, което е на този етап много трудно да се случи, защото хората наистина се страхуват. Аз имам контакти и зная, че рано или късно истината ще излезе. Аз дори си мисля, че Манчо Ковачев, за Галин Захариев, за някои други там от тази престъпна група, които също не мога в момента да назова поради следствена тайна, но мисля, че те ще се укрият. Дори ще напусна страната. В предното интервю пред Асен Йорданов разказахте, че тези хора имат много сериозна международна мрежа. Това са Галин Захариев. Той е организатора, пласьор на наркотици, фалшиви банкноти, валута, измами чрез мен, внос-износ на скъпи луксозни крадени автомобили от Италия и от Испания. Спомнихте ли си името на италианската връзка? Човека, който е в Италия и който снабдява групата с крадени коли. Да, той се казва Траян, издирване от, доколкото знам, от Интерпол или нещо от този род, на международно издирване, с задочна присъда е, но там живее с фалшиви документи. И е на 250 км от Милано. Бихте ли ми разказали малко повече подробности за това? Ами той, Манчо Ковачев, е лежал в чужди затвори за престъпление, извършено на друга територия. А връзките му с този криминален контингент от Враца, които са в чужбина, имам предвид в Италия, занимаващи се с крадени автомобили, внос на дрога. В Сърбия също имат определени такива канали. Значи аз ходих в Пирот и се срещнах с Митко Бомбата, също един от хората, който е издирван. Даже в момента мисля, че е под домашен арест в Туип, защото Сърбия няма спогодба за екстрадиране на българи. Така нататък и мисля, че е задържан там. Ходил съм, той живее в Пирот. Жена му работи в София. Тя се казва Елена. Той е Митко Бомбата, се известен на всички. Той се укрива там с години. С 10 годишна присъда е. Втория път, когато отидах в Пирот, той се обади на някакъв сърбин да дойде, да ме види и от Сърбия да замина през Румъния за Съюза. С подготвени автомобили, в които има тайници и така нататък, и да ги докарам в Сърбия, от Сърбия да ги докарам в България. За какво да служат тези автомобили с тайници? За доставка от Съюза на наркотици. Значи там някъде по 10 или 15 килограма, някакви. За такива количества ставаше въпрос. Какъв наркотик? От мак какво се произвежда? Хероин. Точно. На мене ми беше изпратена личната карта и международния паспорт по Viber, там как се казва, за да видя дали имам визия, дали ставам или нещо от този род, за да замина в Доминиканската република при някакви българи, които са от София, за да прекарам някаква пратка с подправен автомобил или нещо от този род. Преди да се свържете с екипа ни, беше публикувано едно разследване, в което стана ясно, че хора, които са взели пари на лихва от братята Ковачеви, участват в схема за пренос на наркотици от Южна Америка. Чували ли сте нещо такова? Знаете ли го? Възрастна женичка, която е пътувала с някакво голямо количество, доколкото знам, някъде около половин килограм или 700 грама, нещо. Така, няма значение. Той е от Бразилия, от Сао Пауло. Тази жена по някакъв начин се е свързала с Ари Ковачев и с Николай Георгиев, мисля, че беше циганина, така наречен. Манчо също има някакво участие, но аз точно не мога да кажа какво е.
Тя е взимала някаква сума от тях на лихва, която не е върнала в определено време или нещо от този род, и тя е имала някакъв апартамент, който Реколачев, Манчо и мисля, че Николай и той има връзка с тази работа, просто се принудили да подпише документ, че този апартамент става тяхна собственост. Оттам нататък срещи с нея, тя казва: ти ще ти уредим документи, ако ни свършиш една работа, да вземеш един багаж, да го прекараш до България. Той крайната точка на този наркотик е била Гърция. Това е казано и от самата жена. Тя е задържана в Цюрих. В Швейцария е задържана. Там се задържали пак по някакъв такъв мистериозен начин. Оттам започват заплахите към нея, че нали, ще я премахнат, ще я ликвидират, няма да стигне до България и така нататък. Дори Манчо заявява, че щом на брат ми не му се дават пари, аз мога да отида там в Швейцария и да я изчистя там. Разбирате ли за какво става просто тук? Вие знаехте за тази история преди ние да я публикуваме, така ли? Абсолютно. Абсолютно. Така е.